ТВ Танер и гледаме ТВ Танер репортерите. Сега ще запитам Бойко Борисов как играе футболния клуб Барселона. Често казвам да ви кажа, отборът на Барселона е много добър отбор, обаче има един циганин, така да се каже, няма по-груба дума, така мисля поне. Мисля, че е голям кръг, той е Руна. Моля не обиждайте футболистите ми, защото нагледат деца. Добре, няма го виждам. Ще ви кажа по-научно. Психически развален, ненормалник, дето играе в Барселона. Викат му Роналдиньо. Не знам, аз често мога да ви кажа загубеняк. Вчера го видях с теб. Και πονάω που να σε τώρα σε ρωτάω σημαδιά που αφήσανε τα χείλη σου τώρα φυλώ. И оня в Шампионската лига и оня само Лео Меси му иска топката. Човека на 5 метра от него, Милан, също Милан играе, човек от на 5 метра от него и той само така прави. Спира, така прави. Гледа Лео Меси му прави така, подава топката, а той прави така. Само прави така, иска да излъжи срещу поважния отбор си, така. И дами и господа, другия взема топката от Милан и вкарва гол. Добре, господин Такава е загадка или може? Добре, сега, Моля ви, господин приемайте Бойко, този тапанар в... Какво мислите за футболния отбор Манчестър Юнайтед? Манчестър Юнайтед, мога да ви кажа, те са трети в най-добрите отбори в света. Трети от най-добрите отбори в света. Защо? Защото те са по-добри от Барселона. Обаче, приведи 21 обаче, това психо на разположения Кристиано Роналдо. Не искам да го обиждам така пред телевизията, дами и господа. Той наистина е голям кръг, така да се каже в уличния език на български. Той просто нямам думи, просто го гледайте гафовете в моя специален сайт boykoborisov.com. Там го гледайте, там в клиповете го има. И толкова с коментара за... Да, господин, кой е от отборите на първо? Мисля, че моя отбор е най-добрия в света. Защо си мисля? ФК Каспичан, нали? Да, ФК Каспичан. Защо си мисля така? Ме питате ви, знам. Защо? Защото, дами и господа, да ви кажа, и ти, Исмаил Юсуфов, ти казвам... Не Исмаил Юсуфов, господин. Юсуф Гюнеев. Извинявам се, господине, повече няма се повторя. Така, както да се върнем на въпроса ни. Как беше забравих? Кой е първо? Какво става с ФК Каспичан? Какво става с ФК Каспичан? От загубата ни от Манчестър Юнайтед, така се изнервили, дами и господа. Малко ми идва смешно сега, че използвам физическа сила срещу тея психо неразположени идиоти, но трябваше, дами и господа, те направо толкова много байзериха, обаче както да е. Не искам да говоря за този въпрос пред камерите. Добре. И мисля, че и ви казвам, моят отбор продължава да тренира всеки път, всеки ден и до деня. Ден и нощ ще работят, дами и господа. Дека станаха много добри. На Шампионската лига на финалите, да ви кажа, никой няма да може да би моя отбор ФК Каспичан. Защото аз съм треньора им Бойко Борисов. А какво мислите за живата легенда? Диего Марадона. Диего Марадона, жива легенда. Карайте да се смеят, господи. Моля, надръжте микрофона близо до устата. Така го наричат живата легенда. Аз на времето, дами и господа, го минавах само така с колен. Сега така играх. Топката и онят човека е така правиш, да с ръце си искаш да дадем топката, така правиш като жените. И даже вкара гол с ръка. Това не е жива легенда, дами и господа. Това е пълен кретен. Кой е истинският футболист на века? Истинският футболист на века? Това съм аз, дами и господа. И всичко се разбира, че това съм аз.
73-та година до сега са най-добре футболист в света. А преди това е бил баща ми, а преди това бил неговият баща. Така наречен дядо ми. Значи вие през поколение сте били най-добрите футболисти в света. Да, господина, обаче до сега никой не е осъзнавал това, но ние ще го докажем. Господин Бойко Борисов, ФК Ботев, Нови пазар. ФК Ботев, Нови пазар. Това е родното ми градче. ФК Нови пазар. На времето аз играех там, дами и господа. Имах един треньор, много го обичах. Така наречения Бойко Спартанов. Дами и господа, не искам да говоря това. Беше много любим треньор. Той ме обича на всичките. Прякора беше хорошо. Така му викаха, защото беше много красив, дами и господа. Имаше мускули и беше много добър. Така наречения ние го наричах, поне аз го наричах Даката. И дами и господа, всеки ден отивах при него. И с голяма обич отивах при него и с голяма обич тренирах. И аз знаех някъде в сърцето си, усещах, че той също му обича, дами и господа. Но днес не искам да говоря по този въпрос, моля да сменим тема. Какво мислите за хандбал? За хандбал? Мисля, че хандбал е много така наречен идиотски спорт. Но имам една приятелка, която се нарече Сисил. Тя е най-добрата във века, дами и господа. До сега никой не го е осъзнавал, но аз ще го докажа, дами и господа. И след това ще изтрия спорта хандбал от книгите на историята на века. Да. Имате ли въпрос? Нямам, господин. Още една серия на ТВ Танер Репортер свърши. Желаем ви щастие и довиждане, господин Бойко Борисов. Хайде, От малка бързаш да живееш.